голмайстора на отбора през последния сезон на Танас Илиев. Сега внимание на това, което ще направи Радослав Киров. Страхотно спасяване. Напомня Илиев, после добавка и пропуск. Маркирана е и засада. Знаете какъв е протокола в такива моменти. Изчаква се развитието на атаката. И чак тогава се маркира. Талис отново получава. Тук няма съиски сигнал. Васил Панайотов стреля. Топката минава в страни. Доду с топката. Виждаме, че бразилец използва всяка една удобна ситуация, за да отправи удар. Не му липса самочувствие. Решението от Доду. Отказ от намерението си да комбинира с Николай Златев. Мазир Солаза с хубав удар. Спасяване на Петър Маринов. Карагарен. Точно пък той ще бъде заменен, но дали сега може да изпълни своята лебедова песен? Феноменално действа Карагарен, много технично и ефирно. Повален в наказателното поле, но... Виждате с колко футболисти наведнъж успя да се справи Карагарен. Силия Уеслен. Извежда Васил Панайотов. Емил Ценов срещу него. Подаване към вратарското поле. Топката ще попадне в вратата. Отговорът е не. Това бе, може би, най-добрата ситуация за домакините в матча. Много хубаво бе подаването на Васил Панайотов. Сласа седно успява да прати към Васил Панайотов. Удар от въздуха! ЦСКА 1948 тук оцелява. Се бори, но загуби. Възможно за контратака на Черно море. А тук играта ще бъде спряна от Георги Гинчев, който показа втори жълт централния бранител.